Даваха ти парите на Симона? Да. 100 пари? Да. И тотема? Да. Сериозно ли? Да. Ти до финалите си имунизирана като? Еми чак до финалите не, ама добре съм имунизирана. Тодор се оплаши. Хитра, хитра, много хитра. Сега се вързава, яко гащите. Рибари и жатвари, готови ли сте за битка? Да! Екшън! Чакай, чакай. Дай ме. За момента рибарите изостават. Доста се поизчерпаха силите и на двата отбора. Дай! И Тодор! За нас е последното парче. Джералдин и Ваня отиват да редат пъзела. Три курса трябва да направи Борислав, дали ще може да се мобилизира. Посилен си! Давай, Боби! Още имаш поне още 40% сила в себе си. Дишай, ще направя криза. Дишай дълбоко! Дишай. Последно парче! Борислав намира сили! Добре, бе! Йоана и Екатерина срещу Ваня и Джералдин. Жатварите имат предина поне 2 минути. Техните съотборници им осигурим дали двете сестри ще успеят да набаксат. Цялата предина на жатварите отиде на кино. Това, ако ти кажам колко пъти съм чувал това нещо. Рибари, това е пета поредна победа за вашето племе. Вие сте фърси! За пореден път губите почти спечелена битка. Отивате на дивата река. Това за първ път не се случва. Два пъти подред на реката. Направо съм бесен. По-бавно не може да го нарежда тази ванята от пъзел. Чусти камбър. Тя се носи вкъщи на хола, само кафе и трябваше. От спечелването на амулета аз съм им черна в очите, така че очаквам огън. Що гледаш така нацупено? Защото са вълци в овчи кожи. Много ме ядоса това, че казаха за жетварите как сега ще гласуват за Ваня и Джери, защото са издънили играта. Те реално я издъниха, но вместо да ни дадат кредит на нас. Те казаха браво. Кога казаха браво? Може да не са казали браво, но казаха, че е добре, че така се е получило. Това са две различни неща. Добре, че така се е получило, за да не сме на реката. Да. А не браво, на вас справихте се добре. Мъжете са си мъже. Никога не биха признали една жена, че е нещо повече от тях или е направил нещо по-добре от тях. За мен важното е те да разберат, че има примерно качествата, които Ники има, могат да бъдат покрити от Боби от Лазаринов. Качествата, които Чудо има, могат да бъдат покрити от Боби и Милен. Докато ти имаш качества, които аз не мога да покрия. От една страна много искам да повторим перфектната седмица и да ги изпратим отново жатвар срещу жатваря, но от друга страна ми е много интересно, примерно ако на втората номинационна се провалим, кой ще номинират? Теп. Аз не съм сигурна. Овците няма да се намират помежду си при да са разкарали рибарите. Това ми е пределно ясно и ме кара да се ядосвам още повече, защото го намирам за нередно. Смятам, че в нашето племе определено има мъжка солидарност, но по-силна е солидарността към старото племе. Не си към Тодор да си ходи. Още не му е дошло времето, но ще му дойде. За мен Тодор трябва да напусне игрите след като е победен от жена. Абсолютно, да. За да разбере, че... Той няма да разбере, защото жените също му е са... твърде дървена. За да жените разбере, също са играчи. И също... Най-странното е, че него все още от самото начало не сме го виждали на пъзел. А той може да си пази едно асо в ръкава, да. И да го бива и там. Въпреки, че е малко вероятно... По начина, по който е говорил за пъзели, които съм правила, не мисля, че го бива. Той е от друга вселена, е Тодор. Аз съм доволна, че бихме Ваня, защото сега имам по-ясна представа за уменията и на пъзелите. Че не са толкова много.
Аз не мисля, че би саботирала териториално. И аз не мисля, че би саботирала териториално, но честно казвам, те толкова зле се справиха, че аз не мога да си обясня по друг начин как, защо се справя толкова зле. Но жътварите явно имали пъзел, няма да ги бъде. Знаеш какво? Яд ме е, човек. Не ме е яд, че сме загубили или че пак сме тука. Нали, гадно ми е. Яд ме е, че те са там. Много ме тваря, що е на мен, брат. Не ме е яд, че вие толкова много направихте, накрая пак купи от кръзъл. Откачете, на точно не може ли че някакъв да изтушти? Абе, туши. Аз съмах много енергия. Си ходеше на разходка да, в парка. Беше... Ние бях много надъхан да ги бим тия, разбирате, има направо. Исках да ви дам така предина на пъзела, която наистина... Защото знаех, че у ние с двете са машинки. Ще бачкат бързо ти. Но ние си видяхме грешката, ама късно, като почнахме вече да... Малко по-бързо трябваше да правя... действате според мен. Не беше това проблема. Аз се определено ви казах, че днеска бяха доста бавни и тя пак не го прие. Пак каза, че не е това проблема, но аз мисля, че точно това беше проблема и просто това е факт и отново сме на реката. Гледах Йоана, тя ни спираше и така да бяга около масата. Това да вижда, само търси парчетата, направя така действа. Това ви иска да се бъде. Разпределили са се хубаво. Много бързо действаха, разбираш. Стратегията им беше много хубава, много хубаво се бяха разпределили. Направо ти казвам да няма какво направим, не знам какво правим с тия пъзели. Пъзел се бях геймченджера на цели всички игри. Ти си даваш, фърлям се дроба там, бягам като животно, покавам адската воля, адския тако. И накрая на някаква парченца там, че трябва да я редиш. Това за мен е някаква друга игра, трябва някаква друга игра, трябва да измислят. Не знам. Само, че ти са цветове и ти са, цитове, гадна, и ти са топче, да държат топчевате във вятъра, вятъра го дух нападне. Да, ама има такива игри, трябва да се примирим с този факт и да си ги играем. Не примирявам само, сега не мога да се причупя езика и да кажа, много хубава игри, много такова. Еми не си го причупаш. Всички игри са определени според мен за... Като се налага ги играем. Това е положението. Ванчето винаги се опитва да нали, като кажа нещо и тя да... го изопъчи, че не е така и че има и друга гледна точка, то е ясно, че винаги има друга гледна точка във всяка една тема. Но на черното бело не може да се каже. Това е чудо да вече не спечелихме, бате. Да. Честно да си кажем, наистина, ако пак бехме запутани на тази река, как да го кажем? Я го кажи ти на твой език. Разтреля ми. Чехме да сме много зле човек. По принцип, сега всичко беше наред. Според мен е забравянето дойде и от страна малко на озерниката много, много му и Боби. Защото Дошко идваше с по един метър назад. Да, смисъл... А Боби винаги дърпаше буквално до люлката. Според мен и озерниката имаше, нали... Така... До вече не го пуснах. Озерниката имаше проблеми, седеше като... Да. Ти е... Не мърдаше. Розаинов днес се представи като в пещера. Седи като гляв дякова надолу с нависена глава и чака да хване своята жертва. Бате, какво се случи днеска на тази люлка? На люлката? Да. В смисъл? Не можа да се заключкаш ли? Какво се случи? Аз по едно време, бате, бех полудел. Викам... Ти може да си изморя това? В смисъл, че... Ама аз дори да се залюшкам, брат, аз не знаех дали... Ще ти помогне това прекалено много. Аз също не бях сигурен, често казвам, дали ще ми помогне. Ние буквално... Обаче си го представях да се люлята и двамата. Буквално това беше според мен по-добрата стратегия, защото след това, като се залюшках, накрая вече, и ние супер много се загубихме синхрона и пропускахме така две турбички. Може би до известна степен и Боби има вина, тъй като ако се чувствал наистина тежко и имал проблеми с това, може би е трябвало да го каже на арената, за да започна да се люлея и да му помогна по някакъв начин. В началото си влизах до при тебе без никакъв проблем, обаче по едно време направо ти казвам, ми стана супер тегло. Наистина очаквах толкова много да ме смажи това въже. И ми дава тегло си беше. Знаех, че ще избутам на яд и на хъс, нали, но си беше за малко да обърна очите там. Аз съжалявам, между другото беше много болно да гледам отстрани, наистина. Аз знаех, че това игра за тебе и за Боби.
Аз много искам да съм на ластика, наистина. Да, ето това игра за ти, ако се мъсто, гъзен пък. Не исках да рискувам. По-добре, мисля, човек. Че имал съм като футболист същата контузия на същия крак. И ми се наложи тогава 15 дена да почина. Което 15 дена тук в игри на волята не срещаш. Докъде ще заведе? Ще го гледам по телевизора. Глезена наистина ме боли. За мен не беше по-ценно да го запазя. Може да загубя битката, но силно се надявам да спечеля войната, защото аз съм тук и съм решен да стигна до края. Ти невидимо добре ходиш. Ма не знам, не съм своето тяло. Знам какво е, като те бои глезен, като не трябва да се спадат на игрището. Взех, че паднах и знаеш какво да бои глезен. Това ще и мене подбова, ама... Ти обаче май бе, я се напи. Не, бе, просто стане комфортно. Аз не мога повярвам, че две седмици по-две сме тук, бе. Ти лута си, бе. Ти представил си го това нещо за нас. Стопанството си беше чиска смет. Да. Това тук не знам как да го нарека. За нас игри на волята приключи. Вече няма воля. Вече, последните дни е да се ограничавам да не ям толкова. Даже днеска на това изпитание с тази люка се чудя как 30 пъти съм се набрял. Здраво. Викам се по-ново, аз ще стана само с главата надолу, ще ми се гъмне главата, няма да успея. Много ми е криво за днеска. Направо ти кам, не мога да се намеря място. Аз не ти кам, малко не мога да кажа точно, защото фактите си факт, има спечелени вече доста битки и се стабилизирали като отбор човек. И за мен лично нещата са 50 на 50, не мога да кажа. Ние много пъти ги превъзхождаме в физическата част, обаче виж, че накрая се задъхваме. Даже последните битки не бяха с пъзела ми, имаше и такова. С Любо от известно време не сме имали така момент, в който нали, двамата да сме само аз и той или поне само съм с момчетата, така да го хвана. И много ми се искаше да видя, да проверя дали той усеща нещата като нас в племето. Между другото, Ваня точно все така ни каза от време на време. Той не му се говори, защото не обича да говори много. Ама е много хозгава, брат. Тегава е и трябва да се възможно, внимава. Възможно, аз това, че нали, нямам си дразга с нея, но си я наблюдавам как си такова, разбираш? Да. Не си говорим съвсем нормално, но на мен ми е ясно. Щом така в нейното старо племе го казват много хора, значи има нещо. Аз до момента не съм видял нали, нещо да се опитва да правя, обаче си имам едно на ум, разбираш ли? Да, това ми беше. Това в смисъл аз и на другите им казах, че точно това искам да видим, защото тя така гледа се присломчи към тебе. Знам. Не ми е ясно, брат, ти пък. Да, и така те знам, аз да си те питам да ми е спокойна главата. Аз това го разбирам. Аз си я държа под око, нали? Малко е хитра. Не, нали аз виждам нещата така горе-долу и ми е ясно това. Да? Няма от какво се преснява Вай, защото аз имам поглед на играта, знам кой играч какво би искал да направи и как играе точно. Държа я под око, все пак имам едно на ум за нея, нямам нищо против нея, но не мога да й се доверя напълно. Но нека си имаме там едно на ум за нея, защото аз, мен също не така... Не, ясно е, брат, ти пък. Много е, може да се говори с нея, всичко окей. Пичи така в това, да. Нали, абсолютно нямам аз никакви проблеми, обаче със сигурност тя... То е ясно, защото тя няма много избор. Аз мисля, че сигурно се опита да се приобщи към някой с някой. Видите, нещата се виждат. Това е... Да, дали се там. Това е много за нея. Ясно. Наглежда и обижда. Как беше, дръж приятелите си близо, а враговете още по-близо. Да. Ако Вай се предснява, че аз мога да вляза в някакъв съюз с Ваня, може да бъде спокоен. Аз съм си най-близък с Влади и Джери. Заедно сме преминали през много неща и мисля да си остана верен на тях двамата. О, Зеринка, вкъщи сме си, брат. Нали? Две порени седмици. Да. Честно ти кажа, не вярах, че може да го постигнем с рибарите. О,
Да. Наистина, смисъл. И аз съм впечатлен. Приятно. Изненадан, да. Днешната битка за мен лично беше най-стежащата ми битка до момента. И определено имам нужда от сън, но в същото време съм удовлетворен, защото правихме 5 поредни победи. Но то това вече не е същото племе, реално. Ами, мислиш ли? Не, бе, те дори те са променени вече. И Ники, и Катя. Абе, очаквай неочакваното, брат. Нека затиши пред буря. О, бате, мъртво вълнение, виждал ли си? Отгоре е така спокойно, влезнеш ли обаче, си на дъното. Ще в игра на пъзелите. Не мислиш ти в игра на волята. Това са игра на пъзела. Тук трябва да си много добър на пъзелите, иначе... Рискуваш да загубиш. Днес се събуждаме отново на реката. Тошко и сутринта още не е превъзмогнал загубата на пъзела. Дори да има желязна воля, пъзела ще ти победи. Мале, Тошко е попарил от сутринта с тия пъзели. Сигурна съм, че тази тема дълго време ще се дъвче. Особено ако имаме пъзели скоро пак на игрите. Тварима, човек. Тварима самия факт, че ни бяхме по-добри на най-тежката част. И някакъв тъп пъзел, разбираш ли, ще реши мача. Това е пълна пусточе за мен, разбираш. Това е пусточе. Много ще цяла вечер го мислихме това, като преди да заспавам. Тези пъзели на края, които играят страшно важна роля в играта, направо не мога да ги понасям, така да кажа. Направо не мога да осъзная как може някакъв олигофренски пъзел, вратле, да е геймченджера на цялата работа. И той пъзел, врато, с 100 парчета. Не сложи някакъв пъзел там, нещо набързо, нещо логически да го направиш набързо. За мен пъзелите не трябва да са толкова сложни, трябва да са по-подбрани, трябва да са някакъв малък пъзел, а не пъзел от 100 парчета, който дори най-добрият да си, винаги мога да затрудни това нещо, да го нарешиш. Минало е, няма смисъл да се ядосваме. Днес трябва да се съсредоточим върху това, че предстои капитанска. Минало е, но то това ще продължава. Трябва да сме много това, мъдри. Това продължава всяка битка. Избора е тази седмица. Това е всяка битка, Иванче. Всяка териториална. Не е така. На предните битки почти нямаше пъзели. За два дни решава два пъзела, няма пъзели. Един с крака го реши, другия с ръце. Няма пъзели, ние. Време е да изберете новия си капитан. Капитан може и да е решаващ, ако отидем на съвет. Не го пропускайте това нещо. Да, между другото, Ваня много иска да бъде капитан, аз я виждам така отдалече. Дано другите не вземат да гласуват за нашия си майка. Така ще гласуват до изденените, трябва да са откачени. Това, че седмицата ни беше успешна, не се дължи на факта, че Боби ни е капитан. И това трябва да е ясно. Значи може би да гласуваме за някой, който не искаме днеска да бъде тук. Днес отсяваме силните от слабите. Издръжливите от тези, които се предават. Сряда, Нешка Робева, Теодоси Спасов, Станислава Айви и Деси Добрева. Как така и тук и там? Ами простатата? Всеки мъж, мое племе, яде пигел. Няма става нощем, няма проблем с дени. Пигел? Къде го има? Сега го има всяка аптека. Линопрост на Абофарма. Линопрост за 100% мъже с екстракт от африкански пигел от Абофарма. Сега в Била. Български кромит лук 39 стотинки за килограм. Бисерено рис Либра 1 килограм за 1,79 лв.
както и маринован преден свински джулан с кост и кожа, 4,94 за килограм. Всеки е специален с новата Билакарт. Наслади се на персонални оферти и още много отстъпки. Болки в гърба и кръста. Изтръпване и мръвучкания на краката и ръцете. Те често могат да бъдат предизвикани от увреждане на периферната нервна система. Серията Оремио подпомага функционирането на периферната нервна система. Използвайте вече и Оремио Форте с повече уредин монофосфат, с добавени магнези, цитидин и витамин D. Оремио Форте – 9 активни съставки в една капсула на ден. Проблеми с гърба и кръста. Те често могат да бъдат предизвикани от увреждане на периферната нервна система. Ново, за първи път в България, Оремил гел за локална употреба. Оремил гел е лесен за нанасяне и с приятен загряващ ефект. Грижа за периферната нервна система. Научи повече на моетоздраве.com. Когато вярваш в себе си, в своя екип и в оборудването си, тогава си готов за всяко изпитание. Това е, което прави Хускварна. Сега вземи 45,7 кубиков трион Хускварна, произведен в Швеция, с отстъпка от 161 лева. С гаранцията на Агроланд България АД. Когато искам да надхвърля всички очаквания, разчитам на новия Ariel All-in-One Pots за безупречни резултати. Изпира не само видимите петна, но премахва също и невидимите замърсявания. Вижте разликата под UV светлина. Новият Ariel Pots с Oxy Effect за премахване на невидими петна. Винаги дръж далеч от деца. Назик е с двойно действие, бързо отпушва носа и ускорява оздравяването благодарение на Dexpanthenol. Така хремата минава по-бързо, отколкото очакваш. Назик при хрема и рини. Двойно действие за по-бързо облекчение и оздравяване. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Назик за възрастни и деца над 6 годишна възраст. Назик Kids за деца над 2 годишна възраст. Преди употреба прочетете листовките. От Phoenix Pharma. Никой не може да повлияе на твоя стил, освен сезонът. С Hello November находките на сезона са тук до 17 ноември. Виж ги на Fashion Days BG. Follow myself. Отново си забравил да измиеш съдовете от вчера и не са накиснати. Ти го измий. Но аз мога да го почистя от първия път с Fairy Platinum. Но това е засъхнало. Капсулите Fairy Platinum комбинират течност и прах, за да почистят упоритите мазнини още от първото измиване. А, скука! Red Bull дава крила. Зъбите ти заслужават по-добра грижа. Oral-B Electric представя по-добрия Black Friday Upgrade за твоята четка за зъби. Кръглата глава премахва до 100% повече плака и е нежна към венците. Не пропускай апгрейда за черен петък с 100 дни гаранция за връщане на парите. Go Oral-B Electric. Запознай се с Fairy Extra Plus. Благодарение на мощната си формула, Fairy Extra Plus елиминира упоритата мазнина с по-малко усилия и ти помага да измиеш съдовете невероятно бързо. Чисти съдове, супер лесно! Ново Fairy Extra Plus. За бързо премахване на мазнини, избери най-добрата формула от Fairy. Ново от Fairvex. Събрахме силата на Fairvex срещу всички симптоми на настинка и грип в една таблетка. Лекарствен продукт за възрастни деца над 15 години. Съдържа парацетамол. Преди употреба прочетете листовката. Ипса. За кого един кредит в точния момент ще оправи нещата? За високите, за ниските, за младите, за възрастните, за силните, за слабите, за предприемчивите, за неуверените. Избери кредит до 200 000 лева според твоите нужди. От Money Plus, магазин за пари. Един плюс за всеки. Твоят нов онлайн магазин за мода е вече тук. About You. Избери от над 700 марки, много от които ще намериш за пръв път в България. Вдъхнови се и откри своя собствен уникален стил. Експериментирай и създай невероятни аутфит комбинации точно по твой вкус, защото само ти определяш твоя стил. Поръчай от aboutyou.bg, където и да се намираш, и се възползвай от нашата безплатна доставка. А ако нещо не ти подхожда, връщането също е напълно безплатно. Благодарение на Purina Ламби Фенсис, Томи е пълен с енергия. Мери има отлично храносмилане, а Пух е с лъскава козина. Опитай Purina One сега и ще забележиш видими резултати за 3 седмици.
Готвим се за дни на снежни игри. Ела от четвъртък в Лидъл и вземи свитшърт за момчета за 19,99. Детски бутуши за по-малките за 26,99 и бутуши за по-големите за 29,99. В Лидъл спазваме всички необходими мерки за работа и пазаруване в безопасна среда. Одобрено от ЮФ Австрия. Джентълмените. Премиера в неделя от 20 часа по нова. Здравей, България! Ето какво сме ни подготвили. Заразата и мерките. Подготвени ли бяхме за кризата? И още, Северна Македония, въпрос на дипломация или компромис. Гост вицепремиерът Красимир Каракачанов. Сблъсъкът с претоварената система. Защо възрастна жена с COVID-19 с хронични заболявания не може да стигне до рентгенова снимка? Лекар и пациент. Говори доктор Чулаков за най-трудните си моменти в борбата с болестта и за спасението, наречено кръвна плазма. На закуска се нахвърляме, все едно сме вечерили. А ние сме вечерили три пъти. Вчера успяхме да си изиграем картите по възможно най-правилния начин и днес ни остава да изпратим един силен капитан, който да продължи инерцията и да даде предимство потенциално за отбора в бъдещите битки. Хора, миналата седмица видяхме, че предимството на капитана на спечели играта, да. Спечели играта. Ако го нямаше това предимство на Боби, ние губихме на игра. Да. Боби е най-успешният капитан. Не може успехите на цял един отбор да бъдат приписвани на един човек, защото се е случил той да бъде капитан в тази седмица. Да, битката на Боби срещу Тодоро е била изключително интересна, изключително комплексна. Евала, че се е справил така. Но това, че седмицата ни беше успешна, не се дължи на факта, че Боби ни е капитан. И това трябва да е ясно. Кой мислите, че ще изберат за капитан? Аз заварвам за Байс по принцип. Да. Но и те бяха... На мен ми е интересно дали ще дадат шанс на Ваня, например. Не. Освен ако не трябва да е жена, да. Няма да дадат на Ваня шанс. Особено в тази седмица. Да, да видим какво условие да задължават капитана да е жена. Пак ще е Джери. Не, Ваня ще не са толкова глупави. Няма да е Ваня. Тя тази седмица може да саботира целия отбор и те делат власт на пак да ги кика на елиминации след това. Няма лайка, да. Трябва да съм много... Тя е лисица, така че... Няма значение дали е лисица или не, по-добрия играч. Да, ако искат да спечеля битката и да имат повече шанс, ще ги изпратят нея. Аз се чудя Ваня дали би саботирала, защото... Ваня? Аз не мисля, защото реално тя тази седмица е с имунитета, но другата няма да е. Аз мисля, че за номинационна там по-мога да саботирам. Абе, ако имаме толкова сходни черти с нея, колкото казвате, че имаме, злобата е по-силна от глада. Не. Ваня действа много рационално. Значи изобщо не си приличаме. При нея всичко е стратегия. Да, и при двете ви има хитрост, но при теб мотивите са много различни от нейните. При тебе са емоционални и такива. Да, да. Да. А при нея... Да. Много тъпо, че пах съм тук. Мислех, че днес ще ми е минало, ама смисъл, какво се ядосва човек, не мога се ядосвам за толкова зъл. Още обаче много ме е яд. Да, и яд да със сигурност го има. Ама имам чувство, че нас не ни е яд толкова, колкото Тошко. Тошко, да. И от самото събуждане почна да дубне с тия пъзели направо. Аз само спия и защупвам. Първото, което чувам е как някой говори. Не може тия пъзели, не може. Да, бе. И се чува сега съндувам ли, истина ли. Оправите тук, аз чува къде изчезнаха всички. Чуваме малко, че само за пъзели се говори нататък. И чест казвам, направо не искам да ги чувам тия пъзели вече. Тодор е спортист, нормално е.
малко по-емоционален е, повече си показва чувствата, то определено не тъй нищо в себе си, каквото има го казва и не може да преглътне вчерашната загуба, особено това, че пъдзела беше причината ние да загубим. На нас като че ли е малко по-лесно, защото както знаем, жътварите с това сме известни, имаме проблеми с пъзелите и не за първи път ни стопяват преднината в другата част на играта от пъзела и ни бият на пъзел. Виж, че си има го и другото. Аз нито веднъж не съм чувала точка на мрънка за пъзели, когато редяхме пъзели. Сега почва да се търси оправдание за някакви неща и да се чуди под вола теле да изкара. Сега, загубили сме. Пъзела е част от играта и не се е получил. Убийствен пъзел. Убийствен пъзел е било това. Днеска капитанска. Прости му, нали? За нея по-добре да помислим, ама и за нея вече не знам какво да мислиме. Тя е... Мислете... Много страна, може да е трасе, мога да е изометрия, мога всичко, може пъзел да е пак добри. За капитанската мислете не само за това, че капитана може да ни осигури храна, предимство или нещо такова, а че може и да е решаващ, ако отидем на съвет. Не го пропускайте това нещо. Ясно, ама на мен ми е по-важно, честно казвам. На мен ми е по-важно другото. Ама то е важно това нещо. Въпросът е, че ние няма как да предполагаме каква ще е играта. Дали ще е трасе, кой да изпратим, кой е най-подходящ за това нещо. За мен лично това не е чак от такова значение в момента, защото не виждам да има някакви коалиции в племето, че да трябва да... да се стига до това капитана да решава, както беше при старите жътвари, там това имаше значение, защото бяхме разделени, така да се каже, на два лагера. Тук обаче не го забелязвам това нещо, затова по-важното за мен е капитана да спечели битката е заради това, че мога да вземе преимущество. Тази седмица капитана Майни е най-важния. Най-голяма роля има. Да, но е, защото те сигурно пак ще изберат. Пак ще вземат преднина, ако я вземат. Това е даже. По-скоро те да не печелят, защото те ще им дадат преднина. А и ако е като миналата седмица. Пак ако е точка и то пак ще стане. Да, задължително трябва да спечели. Това не трябва да го допускаме. То ще ни подейства психологически, сигурна съм. Аз не знам между другото, кое е по-важно да вземе предимство, ако не дадат или ядене. То предимство не дадат на тази дестинация. Ще ни дадат храна или жълтици. Стига бе. 100%. Еми, значи и за храна ще се борим. Еми, то предимство принципно не трябва, брат. Не сме достатъчно силни. Аз мисля, че това предимство няма смисъл да го вземем. Ние ще ги изкъртим без предимство, сигурен съм. И аз така мисля, освен ако не е пъзел. Освен ако не е с**ам пъзел. Ево, пъзелите, много ми се иска да застанем аз ти срещу Йоанна и... и другата. Катя, да? Да. Ще е много забавно. Ще ги сцепим, брат. Аз мисля, че ще ги сцепим. Ама те много бавно пипа, да, човек. Много бавно пипаха нашите човек. Те направо бяха. Много е важно да спечелим до капитанската битка, тъй като можем да се набавим храна. И силите ни наистина така почват да отслабват. Много сме волеви всички. Това, че сме без храна, по никакъв начин няма да ни попречи да излезем да се представим мъжката, но все пак много е важно днес да спечели който е капитан и да донесе храна на племето. Днеска избор на капитан трябва да изберем някой такъв, който върто да е съвестен, защото изберем ли грешния човек, ти казвам, че един евентуален съвет ще е пагубно. Ще е пагубно, да. Между другото, Ваня много иска да бъде капитан, аз я виждам така отдалече. Тя от ден едно иска само тя да е капитан. Много натега, да. Ама никой не даде шанс, брато. Не, аз тук не знам, дано и другите не вземат да гласуват за нея, защото си майката. Как ще гласуват други дни? Ти трябва да са откачени, брат. Не мисля изобщо да е капитан. Тя си остра мири и сама, брат. Аз си гласувам за теб, си гласувам за капитан. Никой друг гласувам за тебе. Другите не са слаби, Влади и Любо, ама с тебе така по-тисът чувство. Мисля, тебе гласувам, ако се занимавам. Ти поне разсъждаваш, аз това гледам, че разсъждаването правилно разсъждаваш за мен. Не разсъждавам за отбора. Естествено. Другите малко... Сега колко и да го казват, нали, те си имат някакви такива предпочитания. Например, Влади, Любо и Джери, те от началото на играта се пазят, те ще се пазят до края. Сега така върват нещата, че Ваня е първият човек, който трябва да излети, след това си ти, след това си Маз.
така с нещата. То не се знае дали така ще стане. Защото ти отиваш на битка, но може да се върнеш. И може да се върнеш. Да. Те ми може да виждат, Това е приоритета, това, реално. Така че това не е гаранция. Mm-hmm. А иначе за капитанската, между другото, ако се паде някаква изометрия, Влади е доста добър също на изометрия. Да, даже мисля, че е по-добър от мене. Ако трябва кибичи на едно място, е много така издържлив. Ми така ще го направим, да, знам. Свинето, според мен сме или аз, или Влади днеска. Изометрия, кой не интересува човек? Ти още мачкаш, това е, кое пак трасе е още по-хубаво. Трасе ще го пръснем, да. Само... Това е. Действаме. Ехо. Действаме. Имаме писмо. Моторист. Жатвари, време е да изберете новия си капитан. Новият капитан може да вдъхне нов живот на племето. Войнат, когото изберете днес, ще излезе в битка срещу капитана на противник. Ако изпратите на арената правилния човек, той не само ще се върне като победител, но може да сподели победата си с вас. Затова гласувайте внимателно. Всеки има един единствен глас. Аз давам моя глас за Вайс. Как го стреля? Готов си. Защо пак няма такова? Аз давам моя глас за Влади. Окей. Щом така ще стреляме? Тодор беше като стрела със своя вод. Искаше да е първи. Много добре разбирам защо. Винаги когато един гласува, това веднага наклонява везните и всички започват да се водят по този човек. Затова пък аз реших да действам по същата негова стратегия и да изстрелям моя глас за Влади бързо, за да може вече да има баланс и размишление за другите от племето. Аз давам моя глас за Влади. Аз искам да се обоснува, защото си бях измислила цяла реч и сега насекнахте с тези бързи гласувания. Така, с оглед на това, че като сега сме доста затънали, според мен трябва да изберем човек, който да има доста така качества в различни сфери. И понеже Влади е супер съобразителен, винаги за всяка игра измисля стратегия, още преди да е почнала играта и доста му, според мен, ги вижда нещата. Мисля, че е доста подходящ и да има трасе. А пък на изометрия също е супер силен и мисля, че който и да му се падне от другия отбор, ще го бие на изометрия. Така че аз гласувам за Влади и това е от мен. Мерси, аз гласувам за Вайс. Аз гласувам за Влади. Това е. Племето ми гласува доверие. Наистина се чувствам доста поласкан от това. Ще направя всичко възможно да оправдая тяхното доверие. Наистина много искам да спечеля, да мога да повдигна духа на племето, защото се събраха доста поредни загуби и да не даваме преимущество на рибарите, защото видяхме миналата седмица как в една битка това изигра решаваща роля. Ако изберат предимство, ако казват предимство, според мен де го избира, брат. По-добре ние сме храна. Достатъчно силни, че не трябва това предимство. Нека аз се колебава между предимство и храна. Ама нека си го избират тебе, братле. Това е признак на слабост. Да, ама там е радост, че ти не знаеш какво ще е предимството. И въпросът е, че дори да не избереш предимство, те няма пак да имат. И ще имаме равен старт, но поне храна ни трябва, много трябва да захраним. Най-важна е тук победата, и ако мога да донеса нещо храничка, а ми е най-важна победата не за друго, а те да не взимат предимството. Това да, ми е... точно. Да, точно. Защото видях, че те ще вземат предимството, пак ще го изберат предимството. И искаме предимство. Ще може ли? Искаме предимство. Страх ни да не загубим. Може ли малко предимство за нас? Случва. Мале, тук вече изтрещяваме съвсем. Много време съм така. Сига бе, човек. Кай, сига бе. Без страхлив, че предимство с жим. Че вземе на кек и това. Значи може би да гласуваме за някой, който не искаме днеска да бъде тук. Добре, аз започна.
Аз гласувам за Чудомир, тъй като трябва да се въртиме всички. Отделно Чудо вчера почиваше. И съм сигурен, че иска да излезне да се бие с някой. Не очаквах никой да гласува за мен, предвид контузията ми, но след като Боби повлече крак, ми е интересно какво ще стане по-нататък. Още един глас от мен за Чудомир. Вчера също отстъпи и играх много колегиално, така че днес заслужава това шанс да е зрине, който е срещу него. И не само това, показва доста много качества, които има и лидерски качества, и уравновесеност, и много сила. Така че смятам, че е отличен избор за капитан. Имам му доверие в моменти, които ще трябва да взима някакви решения, ако стигна от такива. Моя глас за тебе, човек. Старите ловци, новите рибари искат да обработят хората, които могат да обработят. Давайки вот на доверие на Чудо, му показват един вид, че разчитат на него и вярват в него. Нищо, че са били в различни племена. Ети глас за мене, Дон Чудомире. Поне ти си звяр и се доказал на един път, че дяниш като вол. Така че е редно. Те пратиме и уния козички да хванеш да ги прегазиш. Мен харесва спокойствието ти. Смятам, че това ти е най-силното качество. Наистина е много важно всяка битка да си спокоен. Така че аз също гласувам за теб. Ами аз гласувам за Чудо. Да, доказвам си качество и на арената извън нея. На какво резултат е 5-0? И с моя 6-0, надявам се и ти да го обърнеш на 6-0. Катя почти никога не е била на едно мнение с племето и нейният глас накрая така малко ме изненада, но нормално, когато вече нещата върват, да се променя и човека. Искам много да ви благодаря. Наистина беше много трудно вчера да ви гледам. Днес се чувствам наистина добре. Смятам, че мога да продължа серията, в която сме влезнали, което е най-важното. Отивам и на първо време ще отбора. Първо ще помисля за отбора и след това за себе си. Сигурни сме. Добре, благодаря ви. Благодаря. Надявам се Чудо да победи, тъй като за мен е ключово да имаме предимство. Единствено ме притеснява, че неговото главно качество е физическа сила. Ако битката е по-комплексна, ако има плуване или точност, логика или изометрия, не съм сигурна дали ще успее да се справи. Аре, хора, време е да тръгвам аз. Това е, брато. Мачкаш. Искаш ти. Защо мач съм го гледал? Аре, Влади, без да се напрягаш, каквото и да стане, ключови инспектор. Знам го. Си ключови от кофе, аз съм. Към днешната капитанска битка тръгвам с нагласта за победа. Силно се надявам и вярвам в това. Надявам се да се падне битка, в която да съм достатъчно добър и да покажа своите качества, ще направя каквото мога, пък да става каквото ще. Аре, бе, кептън! Айде, капитане! Отивам да вземам един череп. Днес ще имам поле за изява, за това да се докажа какъв играч съм и на първо време обаче ще сложа племето преди мен, ще се бие първо за тях, след това за себе си и който и да се изправи срещу мен, със сигурност ще бедства. Айде! Айде, Чудо! Айде, мачкай! Днес трябва си нашия Хан Крум. Давай! Се върнеш с победа!
Чудомир Владислав, добре дошли на арената. Време е да докажете, че племената са избрали за водачи правилните войни. Че сте достойни да се наречете капитани. В тази битка духът ви трябва да е по-силен от тялото. Волята по-желязна от мускулите. Днес отсяваме силните от слабите. Издръжливите от тези, които се предават. Чудомир, ще запишете ли шеста поредна победа? Точно поради тази причина съм тук. Не подценявам никого. Знам, че най-трудно се играе срещу човек, който няма какво да губи. Жатварите ли са тези, които нямат какво да губят? Определено. Владислав, така ли е? Мисля, че все още има какво да загубиме. Аз пък съм тук да прекъсна серията от загуби и да почнем леко нагоре вече да жънеме победи. Владислав, нали знаеш какво ще стане, ако загубиш тази битка? Това ще бъде шеста поредна загуба за вас. Ще се деморализирате като племе. Разбираш ли колко е голям залогът сега? Разбирам, да. Още преди да дойда, осъзнах колко е голям залога. Не се притеснявам да играя на маса с по-големи залози. Да видим! Чудомир, Владислав! Спартанците са най-прочутите войни на древността. Славата им идва от тяхната твърдост на бойното поле. А тя е свързана с начина им на живот. В сравнение с него, дивата река е рай. От 7 годишна възраст, спартанските момчета били отделени от майките им и започвали да живеят в лагери, подобни на казарми. До 20-та си година, когато свършвало обучението и започвала редовната военна служба, момчетата преминавали през толкова тежки изпитания, че само най-силните оцелявали. Днес трябва да сте истински спартанци и да издържите до край, за да победите противника. А ето и правилата. По мой сигнал се хващате за дънен раз крака и ръце и увисвате надолу. Това е всичко. Имате право на 2 падания на земята. 2 нокдауна. Паднете ли трети път, сте нокаут и битката приключва. След всеки нокдаун имате 1 минута почивка. Който издържи, печели. Победителят в капитанската битка ще се изправи пред дилема. Дали да помогне на племето си или да помогне на себе си. Чудомир, Владислав, готови ли сте за битка? Да! Много е важна тази битка за мен, тъй като искам да повдигна духа на племето преди всичко и след това, ако мога да осигуря някаква храна или предимство за своето племе. Готови! Екшън! Битката започна! Паднете ли от дънера? Сте в нокдаун. След третото падане сте нокаут и битката приключва. При условие, че на последната битка за изометрия се пуснах пръв и това малко ме притесни в началото, знаех, че днес няма да го карам на мускули, а по-скоро на воля. Тази битка, най-големият им враг е гравитацията. Владислав има предимство, той тежи 75 кг. Чудомир 96. Една минута от началото на битката. Влади поуправя своя захват. Прегръщам дънера, определено ми се струва по-неудобно, отколкото очаквах. Може би е по-дебело и затова е по-трудно да се направи сигурен захват. Търси най-добрия захват, Владислав, отново. За момента той определено е по-нестабилният от двамата. Намествам се, тъй като не че съм изморен, просто искам да редувам двете ръце, да може тежестта ми да е първо налява, после надясна или обратното, за да може да не получавам изтръпване и да издържа повече време. Владислав има предимство в килограмите, по-лек е. Но Чудомир е по-силен. По-здрави ръце, по-стабилни мускули. За първи път от 5 минути насам Чудомир помръдна. Всяко наместване
ми коства усилия и затова гледам да не мърдам. 7 минути от началото на битката. Кой първи ще падне в нокдаун? Владислав или Чудомир? Какво правиш, майсторе? Я дай ръчички. Душ кабина. Душ кабина? Само, че няма кабината. И душа му няма среща. Супер, добра. Но се надявам да мога да си скъпа косата тук. Добре. Във времето, в което чакам Влади, реших да направя импровизирана душ кабина без кабината, само душ, защото просто няма как да се къпем, а пък би било много удобно, ако има някакъв механизъм, който може да спуска така вода и да се поддържаме чисти. Много се радвам, че пратихме Влади. Според мен е много подходящ. Владката според теб? Ще бие. Според мен ще падне нещо така, да седат на едно място да държат по-така бързо. Да, той е добър в това. Добър е, да. Ще ги удари. Той за стратегии, за игрите, за всичко като цяло ти го бива, да. Така че аз съм сигурен, че той мога да преценя много добре нещата. И аз така... Това ми накланяше много везните. Аз се колебах между тебе и Влади, между другото. Ще ги удари и ще вземе храна. Той няма да да направи някакъв егоистичен избор. Да. За това определено съм сигурен. Той е много мъжко момче, показал е неведнъж на арената, че се раздава и че наистина с голяма воля и с голям дух на победител. Мисля, че днес има всички шансове да победи и да ни донесе малко храна. Това ме е много интересно. Само искам да видя какво ще ни дадат да яде някакво. Сигурно някаква питка нещо. Питка за сирени, това ще съм. Нещо такова. Поне домати, краси, нещо, салан, нещо. Месе ли е нещо? Защо бе? Нещо малко ще, колко да заредим е така леко. Не знам ли ще ни да чак толкова. Седемнайсет минути и 35 секунди. Сигурен съм, че вече и двамата са уморени. И тук вече идва волята. По-коралият от тях. Той ще спечели тази битка. Ново помръдване за Чудомир. Влади обръща хвата на краката си и също прави Чудомир. Ръцете на Владислав започнаха да се схващат вече. Опитва се да се раздвижи. Получавам крампи в подбедриците. Доста е некомфортно, но ще стисна зъби и мисля, че ще издържа. Стиска зъби Владислав, но се личи, че вече е уморен. А Чудомир прилича просто на един голям син ленивец. Не помръдва. А Владислав вижда това. Доста демотивиращо е неговото спокойствие. Погледнете лицата на двамата. Всичко е изписано там. Чудомир е спокоен, сякаш медитира, сякаш изобщо не е тук. А Владислав бере душа, стиска зъби, прехапва устни и се опитва да остане в битката. Двайсет и една минути от началото на тази битка. Старая се да мисля за племето и за доверието, което са ми гласували. Наистина съм решен да държа до последно или докато тялото ми откаже. Владислав е в сериозна криза. След 22 минути ръцете просто престават да могат да изпълняват това, което им казваш. Чудо не мърда, наистина съм изненадан. Не очаквах при тези килограми да може толкова дълго време да се задържи на дънера. Много стоически понася това изпитание, Чудомир. Нито мускул, че нищо не трепва по лицето му. Просто му се чудя как издържа.
хвата на Владислав все повече изпуска. Но капитана на жатварите не се отказва. Край! 1-0 за Чудомир. Започвам да отброявам една минута. Първи нокдаун за Владислав. Влади пада, но аз знам, че мога още много. Влади, 20 секунди изминаха. Силно се надявам и Чудомир да се изпусне и да може да изравним рундовете, за да имам някакъв стимул и да видя, че и той все пак изпитва доста голям дискомфорт. 5, 4, 3, 2. Влади отново е на място. Чудомир води за момента с един нокдаун. Чудото сигурно вече го е приключил тази. Аз това ще го кажа между другото. Това, че Чудомир закъснява, значи само, че питката е била по-дълга, по-корава. Сигурно се захапали на нещо. Ние все пак възлагаме надежди на него за победа, така че чакаме с търпение. А добре, той как изглезе? Ми мисля, че му е добре глезен. Той беше леко нестабилен предните дни, ама точно не го болеш чак толкова, колкото една нестабилност лека и при положение, че вече му е подпаднало тока. Издържливостта на Чудо е малко като моята. В смисъл такъв, ако е нещо подобно на вчера, има шанс да поиздъхне. Аз мисля, че Чудото днес ще мачка на много човек. Единствено, ако му се падне наистина някаква изометрия със собствено тегло, там да, ще му е тегъл. Там може. Аз наистина знам, че той има голям потенциал, който не е разкрил заедно с рибарите. И знам, че за да го разкрие този потенциал, трябва да му се дава шанс. Да, аз мисля, че малко да го подценяваме. Чудомир от към гледна точка на тия... Той е маневрен човек, смисъл, въпреки че е масивен, сменя бързо посоки. Той бобката и ти си така, смисъл, като ви видим първата ти мисъл е тромавост, докато и двамата сте пъргави. Чудо не е имал възможност да си покаже силните страни. Но там, ако наистина успел да го удари, който и да му е съперника... Тотална доминация. В момента на реката човек, знаеш как тръпна да в очакване за храна? Зверски. Да, при тях и всичко или нищо. Владислав падна в един нокдаун, а Чудомир като истински Кинг Конг просто е сграбчил дънера и не мърда. Чудомир има преднина. Започва 38-ма минута от началото на тази битка. Чудомир все още не се е възползвал от своята минута. Вижте как се използват краката. Ще успее ли да излезе от кризата? Влади, не! Втори нокдаун за Влади! Броим време една минута. Добре ли си, Влади? Крампа. Влади пада за втори път и вече усещам тотално надмощие. А Чудомир продължава да е железен. Абе, бате, хвала, припусни се. Според мен той психологически го смазва в момента. Надявам се това, че Чудомир не си ползва почивките, ако се изпусне, да не може да продължи и да не може втори път да се качи въобще на дънера. 5, 4, 3, 2. Влади отново е на дънера. Няма право на грешка от тук насетне. Падне ли? Победата отива при Чудомир и битката приключва. След почти 40 минутни висене, Чудомир сякаш и той започва леко да се уморява. Дали неговото време за първи нокдаун не наближава? От тук виждам какви охлузвания са се образували по ръцете на Чудомир. Ръцете ми болят, доста вече са издрани.
но искам да го бия с разлика. Все по-тежко му става на Владислав, но той е стиснал зъби. Шест минути от началото на битката. Този захват е доста опасен в 46-та минута. Ръцете просто се изхлузват и падаш на пясъка. Колко още сили имат тези войни? Хвърля почти отчаян поглед Влади към Чудомир. Определено за момента Чудомир прави блестящо представяне. Само спортната злоба държи Владислав в играта. Няма сили, уморене, тялото му е в крампи. Но не се предава. От тук мога да доловя участеното дишане на тези състезатели. Влади си, дали ще успее да излезе от тази криза? Вижте каква борба! Край! Битката приключи! Победа за Чудомир! Шеста поредна победа за рибарите! Победа и то с 3-0. Наистина доста горчив момент за мен. Но явно по-добрия победи. Няма какво да кажа в своя защита или в своя оправдание. Чудомир, това беше титаничен подвиг. Ти си от желязо. Не падна нито веднъж. Не показа нито веднъж признаци на умора. Ти си Кинг Конг от рода на рибарите. Поздравления! Благодаря. Щастлив ли си? Определено. Щастлив съм, защото освен в двубоите, в които се борим цялото племе, днес имах възможността да докажа и себе си като индивидуален играч. Така е, то по доста категоричен начин. Кинг Конг! Племето е направило правилен избор за капитан. Това е шеста поредна победа за рибарите. Истинско геройство. Ти си свърши перфектно работата. Сега остава само да решиш дали ще си герой за цялото племе или ще наградиш само себе си за тази победа. Ето и дилемата, която стои пред теб. Може да вземеш награда от 50 гроша само за теб. Или да се откажеш от тях. И в замяна рибарите ще получат предимство в една от номинационните битки тази седмица. Помисли добре! Дойдох тук, за да помогна на племето си. Затова избирам предимството. Сигурен ли си? На 100%. Колко гроши имаш ти лично? Нула. Колко има Екатерина в твоето племе? Аз не броя грошове. Над 300 гроша. А ти имаш 0. Помисли пак, защото финалът е все по-близо. А това може да се окаже решаващо. Все още играе играта за племето, затова избирам предимство. Чудомир, утре и в други ден ви предстоят две номинационни битки. В една от тях ще имате предимство. Какво ще е то? И кога ще го получите, ще разберете на арената. Владислав, шеста поредна загуба за жътварите. Разочарован ли си? Много съм разочарован. Бях дошъл тук за победа. Просто по-добрия победи. Няма какво да кажа в своя защита. Как мислиш, че ще реагират жътварите, когато им кажеш, че си се провалил? Ами със сигурност няма да им стане приятно. Надявам се да не им стане толкова неприятно, колкото на мен. Владислав, капитанът потъва с кораба. Така е. Тази загуба не е фатална, но се връщаш при жътварите с празни ръце. И по-лошо, везните в една от номинационните битки тази седмица ще са наклонени в полза на противника. А това може да означава край за жътварите. Чудомир, Владислав, територията ви очаква. Ето го е.
Идва ли? Да. Айде, о, чудо! Капичание! Не изглежда щастлив. Чудо е навел глава и си мисля, че не е успял да се справи. Хора, тегава битка. Виждаме, че кой си... Кой беше? Влади. Не очаквам. Аз ви казах браво. Влади беше капитан. И? Ние... Биго. Познайте. Биго. Изометрия. Ех, човеки, каква е битката? Чудо, не е имал шанс просто. Трябваше да висим на един дънер. Той е толкова дебел, фащаш се отдолу и висиш като маймуна. Висиш надолу? Висиш като маймуна. Ама с краката ли съм? С краката и с ръцете. И реално, който падне... Влади падна ли? Три пъти и той губи. Мисля, аз като го видях, той даже в началото Димо вика колко килограма сте, аз казах 96, Владик каза 74. Ехе, ние сме горе-долу, ни килограма сте. Направо. Влади е много по-силен на изометрия, особено такъв тип изометрия със собствено тегло. И Влади падна ли изобщо? Съжалявам, обещах, че ще ви донеса черепа му. Няма нищо. Ви носа предимство. Чудомир явно наистина е доста добър актьор. Смятам, че е успял да заблуди всеки един от нас. Никой не подозираше, че може да е спечелил тази битка. Явно трябва да си имаме едно на ум. И ние няколко пъти го питаме. Пада ли? Пада ли? Той не казва. Браво, чудо. Добре, майко, трябва да са смазани. Чакай, я разкажа. Убийство! Чакай, че се превъзбуди. Предвид последната изометрия, която правихме, смисъл паднах пръв там и... А, това не е нищо с изометрия. Беше ми ясно, че няма да е на мускули, по-скоро на воля. Това е много сериозна заявка. Определено се изкачва нагоре в класацията като един от най-силните играчи, които са останали в момента. Вече, а ти не се изпусна нито веднъж. Аз не паднах нито веднъж. Браво, железо, браво, браво. Направо ги смазахме. Браво. 6 на 0, вече може да не, ми, да не се чудите за моя прякор. Димо каза Кинг Конг. Добре звучи, много добре звучи Кинг Конг, харесва ми. Определено той е нашата машинка, много е силен, много е здрав и този прякор му пасва идеално. Аре, Кинг Конг. Горила с пауър. Браво, браво. Много се радвам, че изобретението ми сработи, душа си тече, точно както ми беше в главата. Теорията се срещна с практиката и резултатите са много добри. Доста освежаващо действа, между другото, душчето. Определено така се чувствам доста по-бодър. Ето го е флагът! О! О! Вали! Не! Да? Нещо не е на кеф. Какво му има на ръката? На ръцете. Пясък, нещо. Ръцете как са? Удрани. Това удрано ли е пясък? Направо ме е срам да ви погледнем очите. Казвам. Стига, бе. Какво става? Споко, бе, Влади. В момента, в който виждях, че Влади влиза, казах о, не, защото видях лицето му и то беше супер наведена глава и супер тъжен и просто се молех нещо да ни излъже и след малко да се засмее и да каже победих. Просто като видях лицето ми стана много гадно. Какво беше? Какво става? Па, нещо като изометрика беше някаква. Също Чудомир, аз като го видях, викам... Чудомир? Чудомир ли са? Да, Чудомир е капитан. Аз като го видях, викам край, това е наша игра, тук ще вземем победа. Беше една талпа, окачена така на две лъжета и трябва да се фанаш така за нея и да висиш. Това трябваше аз звуча, брат. За това толкова дълго време, това много е. Крайница, брат. И колко? Не знам, може би крайницата. Аз викам, това е толкова по-тежък от мен, въобще няма да издържи. И такова, обаче много, много дърво. Успяли да си фаниш ръцето от другата страна? Или нямаш? Да, бе, ръцете и краката му си фаниш, брат. И краката, и краката си фаниш. Колко време се държах? И ми 50 минути нека. По никакъв начин не съм ядосан на Влади или не му се сърдя. Аз най-вероятно и 50 минути нямаше да издържа, така че... Направо и... Изненада. За мен беше чудо, ще ви кажа. Предимство ли взе? Да. Карай, брат. Нищо е.
И как нищо? И защо не ми се падна на мен това предната седмица, бе, брат? Мале, мале. Много ме ято. На това ти казвам, ще стоя много, бате. Ние сме постоянно така жужито, постоянно краката ни са вътре, заключени постоянно. Полатка. Това е това упражнение, ако чакам... Онзе, направо ме, много срам от вас. Не, бе, не, това, няма от какво, трябва, бе, човек. Че... Той, добре ли си? Това е човек, не е лесно. Това много време, 50 минути сте седяли. Браво. Тегло ми беше и на краката, крампи получих, сега ме болят тук под бедрите, направо се едно сами скъсани, не знам, е така. Сега имам нещо разтегнато, много ме болят. Притесняваме неговото състояние, защото виждам, че той го преживява доста тежко, но се надявам да успее да се мобилизира за утрешната номинационна битка. Много ме яд, направо наистина, аз не така, но начало викам 20 кила повече, това си е много, ще има да му тежат и да такова. Йо, той ме им бати това, не знам дали вече е до кила и до мускули. И накрая викам, аре ще държа колкото мога, колкото мога и 50 минути и това беше. И накрая направо се изпознах е така по това. Каре? Нищо. Такава е била играта, такъв ти е бил момента. Утре на номинационната продължаваме да се опитаме да им срушим серията. Да, сега почивай и вече да мисли за утре въобще, да не си го слай на сърце. Съплеменниците ми ме подкрепиха, за което наистина им благодаря. Опитаха се да ми вдъхнат доверие и кураж, но съм сигурен, че не им е станало приятно от това, че съм загубил, защото очакваха да донеса храна или друга някаква придобивка за племето. Братлета, на тази игра, ако беше се паднал на мен, ще ги пръсна камъм, честно. Обиден съм. Ама пак 50 минути, много време сте седяли. Много. Пак 50 минути, много си държали, да. Ева водка. Ти ли си, ще не ти пука, братле. Това не трябва да ви действа демотивиращо. Много силно се надявам да... Да не оклюмате глави, Влади. Особено ти. Много ми е гадно, човек. Знам, че ти е гадно, човек, ама не знаеш, направо. Че... За всяка битка има и победители и загубили. Не може винаги да си първи човек. Разбирам те, че искаш да донесеш... Да, но тук беше заради вас да ви донесеш, да ви нахрана и да такова. Знам. Но никой не те опреква за това нещо и искам да се стегнеш много. Утре ни чака адски важна битка. Честно казано, Ванчето, нали, може да се опитва да помогне. Обаче като почна да дрънка и на мене мозъка ми изключва, изобщо не аз слушам какви говори, че понякога ми идвам малко повече. Няма такива работи. Всички искахме да спечелиш, ти си искал да спечелиш, но нещата са такива. Не, винаги се получава така, както искаш. Смяташ ли се за лузър? Не. Не? Значи не си. Кой каквото ще да ти казва. Тук не виждам лузъри в този отбор. Трябва съм се доказал, така че не знам тук повече какво да се доказвам. Това обаче супер тъпо звучи наистина. Има хора в този отбор, които не заслужават да отидат на финал. И ще се режат глави. Екшън! Много е тежък и е много здрав. Люби, че тъпо. Моля ви се, дайте малко е! Ще тъка ми работа тука! Пусни го това голямце слънце! Здраво! Ти дърпай смешно да викаш! Ето!